Днес ще ви демонстрирам този продукт, който е 7-инчов. Има радио с съответните честоти, които вие може да се настройвате, за да може бързо да пускате. Също и тези бутони за търсене са активни. Работи и чрез Bluetooth, като можете да приемате обаждания, както и да слушате музика благодарение на Bluetooth и вашия телефон. Има си USB вход, ето го тук отдолу, AUX и TF карта, за да може да сложите или музика, или пък видео, за да може да гледате филм съответно. Продуктът е много базов. Ето тук са ви вече музиката и филмите, които може чрез флашка да ги сложите. Имате AUX за бутона, ако искате да свържете с AUX, и съответно настройки. Ето ги настройките. Български език липсва, има руски. Ако някой иска аудио настройки, ето ги, тези, които са по подразбиране в момента. Ето тук е за радиото. Времето да си оправите, съответно часът и датата, годината. Ето тук, понеже има в комплекта включен задна камера, ето я, съответно с буксите, да може да си настроите и задната камера с паркинг сетингса, Каролайна и всичко останало, като имате и възможност за свързване към вашия автомобил с бутоните на волана. Общо взето това е продукта. Ето го как изглежда на начална. Размерите са посочени в сайта. Височината на продукта е 102 мм, 102 мм на 178, а отзад изглежда ето така. Може да погледнете и снимките в сайта. От тук може да усилвате и да намаляте музиката, като за ваше удобство, освен останалите кабели, които са ви включени в комплекта, имате и едно дистанционно, което сега ще ви покажа. По-лесно да ви е, може да вдигате, да сменяте музика, да усилвате и каквото друго искате да правите. Пак казвам, продукта го получават с кабели, дистанционно и включена задна камера в комплекта към продукта. Ето тук имате възможност за изглед. В момента е направен този. Това е на календара. Ето. Имате си календарче. Това е продукта. Казвам отново шейната отзад. Ето я. Сингъл един. Може да се сложи и в място за CD, но това ще ви стърчи отпред. Може да го сложите и в отвор с рамка с размерите, които посочих по-рано, за да ви влезе директно в таблото. Имате и още едни допълнителни настройки, които не ви демонстрирах. Всъщност ето ги. За звука и имате нощно виждане.